Магистратът открива в служебния си кабинет, в шкаф с канцеларски материали, хартиен плик, адресиран лично до прокурора, без подател. В него са открити патрон и няколко хартиени изрезки на думи, сред които кръв и информиран, както и името на чужда държава и болница в столицата. Говорителят на прокуратурата си Камилева съобщи, че става дума за магистрат, който повече от година е с поставена охрана поради неговата застрашеност от месеци. Недопустимо е прокурор да намери в служебния си кабинет плик, адресиран лично до него. Забележете, съдържаш патрон и изрезки с послание. По думите и целта е магистратите да се страхуват да изпълняват служебните си задължения. Как държавата ще гарантира, че това утре няма да се случи с други наши колеги и че отношението към заплашвания магистрат ще спре до тук? Какво трябва да се случи още, за да работим всички ние наистина за обществото, а не да се притесняваме от медийни атаки, заплахи и репресии? По случая е образувано досъдебно производство. От МВР изразиха пълна готовност да се включат в разследването. Това обаче е възможно, ако оперативно-издирвателните действия бъдат възложени от компетентна прокуратура на служба от Вътрешното министерство. От Правосъдното министерство също коментираха случая. Случаят е от такъв характер, че голяма част от фактите, които го касаят, представляват класифицирана информация. Също така, искам да обърна внимание, че абсолютно всички магистрати, които до септември миналата година са били под охрана и защита от страна на Бюрото за защита, след промяна на закона са преминали веднага под охрана на главна дирекция охрана. Като видът на мерките за защита и охрана не е бил променен, останал е същият. Правосъдното министерство призова случая да не се политизира. По предварителна информация заплашваният е прокурорът Ангел Кънев, който е наблюдавал делата на Васил Бошков. Предполага се, че бивш служител на МВР е автор на деянието.